Здравейте! В това видео на вниманието ни е ажурна релефна плетка от хоризонтални пътечки, използваща дълги кръстосани бримки за по-лесното получаване, на които ще използваме дебела кука. Схемата е от 2 бримки и 4 реда, единият от които се плете с дебела кука. Започваме от опаковата страна. Първият ред е от опаковата страна. Бримките са на кука номер 4, а ще плета с кука номер 8, за да получа дълги бримки. Свалям крайната бримка и плета от началото до края на реда опакова. Бримките се плетат с върха на куката и се предърват навътре, за да станат големи. Ето така, по този начин. Втори ред от лицевата страна. Дългите бримки са на лявата кука, тя е дебела, а на дясната кука тя е тънка. Плетем. Сваляме крайната бримка и кръстосваме тези две бримки една в друга по следния лесен начин. Влизаме в първата, подхващаме втората и изплитаме лицево. Първата остава на лявата кука, правим наметка и нея изплитаме за задната стена. От 2 получаваме 3. И отново. Една лицева, наметка, лицева за задната стена. Първо втората, наметка, след това първо. Втората изплитаме за предната стена, наметка, първата за задна. Плетем така до края на реда. Вече сме кръстосали бримките. Сега ще направим това обвиване от опаковата страна. Плетем с тънката кука. Сваляме крайната бримка и на третия ред плетем последния начин. Имаме 3 бримки, 2 опакови и по средата една наметка. Конецът е отзад, сваляме първата опакова, изпускаме наметката, връщаме опаковата на лявата кука. С дясната подхващаме наметката, изплитаме 2 лицеви и с лявата наметката я връщаме върху 2 лицеви. И отново сваляме, изпускаме наметката, подхващаме я, 2 лицеви и 2 лицеви промушваме през наметка. Сваляме, изпускаме 2 лицеви, промушваме ги през нея. Сваляме, лицевата я издърпваме така, че да се получи дълга, 2 лицеви и я прехвърляме върху 2. Пътечката ни вече е готова и на четвъртия ред от лицевата страна сваляме крайната бримка и от началото до края на реда плетем само лицево. Представих ви една нова плетка с нежен ажур, красив релеф и с приложения за дрехи и аксесуари за всички сезони. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!